подменят част от контейнерите за текстил в Шумен. Съдовете ще са в бял и зелен цвят и с надпис дрехи и обувки. Налага се част от подмяна на контейнерите поради изтичане на договор с фирмата, която ги разположи и обслужваше. Това са 5 броя контейнери, които са в централната градска част, Доброжанския квартал, квартал Тракия, Българанов има. И поради това организираме тази поставянето на нови контейнери. През 2021 година в контейнерите са събрани и предадени близо 92 тона текстилни отпадъци. Може би трябва да поясним, че се извършва сортиране на тези дрехи, аксесуари, обувки. Това, което е годно за повторна употреба, се използва отново, а което не може да бъде използвано, минава на преработка, отива за производство на вата, която после се ползва в мебелите. Подмяната ще се извърши до края на тази седмица. Освен това ще бъдат поставени и още 2 нови контейнера. Единият ще бъде сложен на паркинга на улица Преслав, до бившия РУМ, а другият в комплекс Херсон.